асансьора и губиш с мен контрола. Хайде да видим край, същия ли номер пас? Знам ти игричките, пишеш на всичките. 50-60 на месец стигат и ти. Може да се крипто, евро, злато, паунди, долари. Нали това е бюджета на си с мен кабрулета. Не една 300 рози, искаш да е букета.